Водородът вече не е екзотика, а реалност. Доказва го един от малкото на брой автомобили в България, които се движат от изгаряне на водород. Негов собственик е Иван Иванов, който демонстрира колата си по време на Международния форум, посветен на бъдещето на водородното гориво, който се провежда в Тракийския университет Стара Загора. Плюсовете са, че имаме една много чиста технология, имаме бързо време за зареждане и практически нулеви емисии, вредни емисии, като при работата си автомобил единствения, така да се каже, отпадък, който отделя е вода. За собствениците на водородни автомобили в Европа обаче, горивото е напълно безплатно. Все още. Когато стане платено, се очаква цената му да бъде много по-ниска, а интересът към такива автомобили огромен. Когато стане платен, в момента в Европа цените на водорода не са никак ниски, но пак казвам, при една правилна стратегия и правилно менажиране на целия процес по изграждане на зарядни станции, в зависимост и от технологията, тази цена би могла доста да се намали в сравнение с тази, която в момента виждаме в основно Западна Европа. В София имаме първата водородна станция и около нея веднага имаше 8 коли. В момента тук се борим да имаме водородна станция за 50 автобуса по финансиране на Фонда за справедлив преход. Тук в Стара Загора. В Стара Загора парите са осигурени 134 милиона евро. Проектът е готов. Имаме подкрепата на Брюксел за този проект и в момента чакаме общината да приеме предизвикателството и да стане бенефициент на този организиран проект. Водородният автомобил в Тракийския университет е само илюстрация на амбициозното бъдеще, което в продължение на 2 дни чертаят на международен форум учени от Великобритания, Франция, Италия, Китай и България. Целта на събитието е да покажем, че водорода вече не е екзотика, че водорода е реалност, че водорода е за хората и че за Стара Загора водородът е нещо много важно, защото Стара Загора е място, където трябва да направим първия голям водороден хъб. Първи не само за нашата страна, първи за региона, защото потенциалът тук е невероятен. Днешният международен форум в Тракийския университет поставя своеобразен финал на първия проект на висшето учебно заведение, с който в Стара Загора се създава първата изследователска група по водородни технологии и се преминава към реализация на следващия голям проект – изграждане на център по върхови технологии. Ако видите картата на водородни зарядни станции, от Виена на запад и на север няма проблем. От Виена на изток и на юг има проблем. И затова ние искаме да засилим нашия водороден коридор, защото България и този регион са на практика вратата, която свързва сухоземния транспорт на Европа с Азия. През октомври в Тракийския университет ще се състои голям българо-японски научен форум, който ще направи следващата крачка в превръщането на Стара Загора в модерна водородна долина.